След 45-дневна кома, бивш ММА боец се събуди и стана християнин. Бен Аскрен умира 4 пъти докато е в болница и всеки път се връща към живота. Ето какво сподели той след комата. There was multiple times where they thought I was dead, you know? Like I was dead. That's the other side. I woke up and I started a Christian. So that's crazy. I mean, I went with my wife to church for 15 years. That was part of the deal. I said, God, I'm not a Christian, but I'll support you. And it was really weird when I woke up. I'm like, I gotta do it. Интересно е, че Бен посещава църква заради жена си цели 15 години, без да има лична връзка с Исус. Но след комата явно осъзнава, че дължи живота си на Господа и само Христос може да му даде истинска свобода. Нека това е подсещане и за нас, че вярата не е само присъствие, формалност или ритуал, а личен акт на пълно доверие и преки отношения с Бога. Не чакай трудни времена, не приемай вечността за даденост. Покай се и предай живота си на Исус още днес. И накрая, нека почерпим вдъхновение и дързост и от друг ММА боец, Брайс Мичъл, който без притеснение прослави Исус като Бог пред милиони зрители и хиляди мюсюлмани в залата след своя победа в Абу Даби. And I always thank Jesus Christ. Remember, we wrestle not against flesh and blood, against spiritual wickedness, evil powers, and high places. Arm yourselves with the full armor of God, the helmet of salvation, the breastplate of righteousness, the belt of truth, walk in the sandals of peace, most of all the shield of faith that blocks all fiery darts of the devil, and the sword which is the word and the spirit of God. Amen.